Как вървят репетициите? Аз не мога да дишам от тях. Всичко е супер. Справяте ли се? Да. Ами, за сега се справя много добре. Петя, кое му е най-трудното на Люси? Ами най-трудното му е да се станцува танца от началото до края, защото го забравя. Не. Заради друго. Тъпото е, че репетираме от 4 дена, аз на първия ден изкълчих коляно, на втория ден глезен, на третия ръка. Но върват нещата. Имам още едно коляно, един глезен и един коляно. Супер сте, супер! Аз толкова готин танц не съм виждал. Мерси. Я покажете кое ви е най-сложното от танца, което изпълнявате. Кое? Да покажа. Кажи, кое ти е най-сложното дете? Може би това, дето минаваш през мен с ръцете, нали? Да. Хайде да го покажа. Обаче Къде ти към тебе, да се посади, може би? не, ти трябва да си опознай това, дето имаш хо. О, не. Ладно, сега ти го казвам. Абсолютно. Айде! 3 и... Аплодисменти! Ето тук е и Елена. Тя ще танцува с Део. Здрасти, Елена. Петю. Петю! Петю, кой най-накрая ще танцува? Ще танцува и Петю. Супер сте, браво! Айде! Успех! Мерси.